Частта с дискусия е открита, колеги. Здравейте, чувате ли ме? Да, доктор Дебрюне, много добре. Здравейте, колеги, поздравления, много интересни доклади чухме тази сутрин. Аз имам един конкретен въпрос към докторант Милушева. Вашия доклад е много интересен, аз от известно време следа вашите изследвания и ако не се лъжа, вие имахте лична връзка с бистришките баби, така ли е? Да. Моя въпрос, първо може би накратко да кажете и на колегите какво имам предвид, но моят въпрос конкретно към вас е следния. Как във вашите изследвания преодолявате субективността при работата и с обекта на изследването? В крайна сметка, ние всички знаем, всички имаме интерес личен понякога, или професионален, но и личен интерес към обекта на изследването, но все пак като учени се опитваме да бъдем обективни. И конкретно във вашия случай съм убедена, че това е още по-трудно, тъй като все пак ви имате и доста засилен личен интерес. Бихте ли споделили, може би, от вашия опит, и може би положителните и по-предизвикателните части на изследването? Благодаря. Благодаря ви за въпроса. Да, така е. Аз преди да се ориентирам към науката, съм доста години част от самодеен танцов ансамбъл и народната култура, бих казала, че освен като хоби ми е част от живота. Доста години имам предвид, 35, почти 40 години съм част от ансамбъл Бистрица и пея в групата с бистришките баби. Това е една от причините да бягам от тази тема, защото всъщност магистърската теза, която защитих в университета по етнология, е свързана с село Бистрица и етнокултурното наследство на селото. Тогава получих доста критики, конструктивна критика от колегите, че внася много емоция и не мога да се дистанцирам. Но пък от друга страна, аз смятам, че е полезно човек да има такава опитност, защото използвам метод като включено наблюдение. Тоест, аз мога да съм част от тази общност и да имам друга перцепция и визия за нещата. Като изпълнител от групата, аз знам как сценично се възприема и облеклото, и самото състояние на групата на сцена. Но пък се опитвам да се дистанцирам от темата Бистрица и затова минавам в съседни села, също в Шопско, за да мога вече като учен и наблюдател да правя съпоставки между това, което аз зная и имам като опитност и това, което намирам реално на терен. Благодаря. Колега Милушева, една закачка, владеете ли това традиционно шопско напяване? Да. Смея да твърдя, че да, но няма как да ви го покажа, защото специфичният начин на музициране, на извличане на звука и пеенето в Бистрица, което е включено като нематериално културно наследство на човечеството в ЮНЕСКО, всъщност води се двугласно с 3 партии. Трябват ми поне още 2 жени, за да ви го покажем как се случва, защото трябва 3 гласа в един да звучат. Разбирам. Тогава, ако позволите, ще си запазим правото да ви поканим с още 2 ваши колеги, да може би живот и здраве, когато се срещнем лично на някои от следващите ни събития. Ще се радваме, ако може и на живо да демонстрирате. Аз съм ви обещала да дойда в Носия, така че... Живот и здраве, да. Благодарим за вашия отговор. Други въпроси? Имате ли, колеги? Виждам, че колегата ни доцент Венцислав Велев е на линия. Колега, въпросите за бистришките баби, като специалист по нематериално културно наследство. Искам да поздравя и колегите, които се включиха, защото от сутринта следя с интерес дискусията, която се развива, всъщност и самите доклади и презентации. Между другото, аз съм включил и съм отправил покана до колегите от 4-ти курс редовно обучение културно-историческо наследство, които също да наблюдават техните вече по-старши колеги, как представят своите доклади. Понеже видях по предварителната програма, че следобед ще бъде частта с нематериално културно наследство, но виждам, че тя в момента се
засяга и тук. Аз по-скоро бих към колегата отправил един леко провокативен въпрос, нали, може би, който, тъй като чух в доклада и няколко пъти един термин за автентичност. Това е много дискутиран в момента термин, доколко е автентично може да съществува все още културното ни наследство и то в неговата нематериална част. И по-скоро моят въпрос към нея: има ли автентичност в Бистрица в момента или автентичността някакси повече в момента е театрализирана? Благодаря за въпроса. Да, аз затова няколко пъти споменах всъщност, че автентично го слагам в кавички. Първо да отговоря на другия въпрос. Да, това е част от моята бъдеща дисертация. Все още не съм... Оказа се, че имам прекалено много теренен материал, който трябва да сортирам, да подредя, да видя какво от това ще взема. Във връзка с автентичността, това, което аз засягам в моите изследвания, са по-скоро тази част, която е сценичното представяне и театралното. Знаете, има колеги, които са работили в тази област, Папучиев, Вуков и така нататък, които засягат темата с автентичността и доколко това, което имаме днес, може да бъде автентично, защото промяната на облеклото, което започва още веднага след възраждането в големите градове и в началото на 20 век, пък тотална промяна с навлизането на градското облекло, особено в Софийско и смяната, комбинирането с селски елементи. Тогава влизат и тези галантерийни стоки, които паети, стъклени маниста, които пък днес казваме, че са автентични. Така че много е обширна темата. Не бих могла аз с няколко изречения да го обясна или колегите, които не са много в част с тази теория. Но всъщност на мен по-скоро ми се иска да работя в посока с вкарване на термини като идентичност, изграждане на ние образ, които всъщност сценичното изкуство, защото носията в един момент тя става работно облекло. През призмата на това сценично изкуство и качването му на сцена, точно това театралното, което се изявява, имаме точно това възприемане. Функцията на облеклото става точно такова работно. Знаете, че ако съвсем нормална реакция на всеки, ако срещне някой облечен в носия, първото, което ще си помисли, че е част от някакъв танцов колектив най-малкото или че ще има празник. Тоест, самата функция на облеклото вече е така. И в друга посока го може да се разглежда. Не зная дали успях да ви отговоря. Аз благодаря, но понеже провокираха ме някои от различните теми, виждах, че те бяха в много различна плоскост. Това и тук поздравления и към колегите, които са успяли да съберат в един панел, в следващите панели най-разнопосочен тип, може би на пръв поглед теми, които са изключително интересни, но аз го поставих и това като въпрос, защото и от гледна точка на нематериално културно наследство много се спори неговата визуализация, как е направена, дали тя не изкривява представите ни за това, което е било в миналото. Също се отнася и до културното наследство, което е поставено в различната музейна среда. Доколко изнесено извън неговия контекст, то вече не е това, което е и се получава малко повече изкривяване. Така че това са въпроси и се радвам, че повечето колеги наистина работят в тази тематика, така че успех и за бъдеще. Благодаря. Благодаря на доцент Велев за експертното мнение, препоръки, за това, че се включи. Колеги, други въпроси? Ако ми позволите, аз имам един въпрос към докторант Кръстева. Какви паралели виждате, ако въобще виждате някакви паралели между рекламната дейност като пропаганда тогава и сега? Вече в съвсем различни, разбира се, условия, в условието на едно глобализиращо се общество, може ли да говорим за рекламата като пропаганден инструмент? Ами рекламата на някакви технически съоръжения в момента не се използва според мен в толкова силна степен за пропаганда. 20-те и 30-те години, периода между Първата и Втората световна война, за сметка на това, обаче е доста така отличителен. Не мога да направя аз някакъв паралел между
преди 100 години и сега в тази връзка. Благодаря. Мога ли да задам и аз един въпрос? Да, разбира се, докторант Манова. Във връзка с автентичността на нематериалното културно наследство. Да, слушаме ли? Той може би няма да прозвучи по начина, по който се изразява колегата. Бих искала да попитам къде свършва автентичността и започва сценичното изкуство. Защото ми прави впечатление, аз често пъти ходя на форуми, които са свързани с нематериалното културно наследство и ми прави много неприятно впечатление, че има така хора облечени с носии, които изпълняват определени ритуали, в същото време им звъни телефона и всичко за мен се променя. Аз като наблюдател не намирам това за автентично, а за просто едно театрално сценично изкуство. Искам да попитам, има ли все още автентичност в нематериалното културно наследство или това нещо изчезва с времето все повече и повече? Благодаря за въпроса. Колега Милушева. Да, благодаря за въпроса. Сега, аз като докторант работя по-скоро в сферата на материалното културно наследство, защото носиите са все пак материално наследство. Но като част от такъв колектив, който има призванието да съхранява тази автентичност, аз от ансамбъла, групата на Бистришките баби, абсолютно сте права. Такова смесване на съвременност и традиционна култура е най-малкото дразнещо и не би следвало да се... Но всъщност ролята, още в средата на 20 век, съвсем със създаването на ансамбъл Филип Кутев, когато започват тази сценичната изява на колективите започва много по-назад в времето. На групи има още 30 години, така нататък няма да ги спомням в момента, но това влияние и налагане на стереотип, на сценично поведение на танцов колектив, или на колектив, който представя фолклор и парадира да е автентичен, идва от ансамблите, от държавните ансамбли. Оттам се задава като може би модел на поведение на сцена, модел на представяне, защото сценично представяне на колективите е съвсем различно от това, което се случва в нормална селска среда. Композиция на танца, сценично поведение, стил и така нататък, но когато се претендира наистина, че трябва да е пресъздаване на традиционна култура, не би следвало да има такова влияние на съвременни средства за информация, тип телефон, интернет и дори и снимки. Отново казвам, темата е доста дълбока. В момента аз изказвам собствено лично мнение, не толкова като научен работник, който изследва темата, а като участник в такъв. При нас това ни е забранено. Когато представяме на някакъв форум сценично нещо, недопустимо е да използваме. Много ви благодаря. И втори много кратък въпрос имам. Има ли в Бистрица абсолютно автентични обичаи, които не са свързани с форуми? Просто бабите и старото поколение ги изпълняват без да има нужда от форуми, без да има нужда от снимачни екипи и така нататък. Чисто и просто те да изпълняват ритуал, който е автентичен, останал. Запазено ли е такова нещо? Благодаря за въпроса. На предишен форум в вашия университет аз представих обичая лазаруване в Бистрица, но сега искам да кажа, да, случва се лазаруване и коледуване има в Бистрица.
изключая сега тази година предвид пандемичната обстановка. Нямахме лазерки, най-вероятно няма да има и коледари. Но това са деца, които са минали през школата на читалището. Тоест имаме една читалищна институция, която през годините е сменила тази семейна среда, която е възпитавала и предавала обредността. Няма читалището като институция и обучаването на децата вътре в нея, на тази обредност, те да знаят за какво става въпрос, много вероятно е да бъде загубено това някъде в миналото и да не се състои днес. Въпреки че последните години се забелязва организиране специално на лазерски групи и на момиченца, които не са в читалището, т.е. не са възпитаници на групите по фолклор в читалището, но пък техният интерес е провокиран от дейността на такива деца, които са свързани с читалищната дейност. Така че и да, и не. Има нещо, което се случва, нали, във вид такъв на повтаряне на традиционен обред и както е било в миналото. Децата са облечени по същия начин, с традиционните носи, които предават от поколение на поколение, нали, от бабите, пазят се точно за такива събития, но всъщност този обред много отдавна е излязъл от семейната среда и е пренесен в институцията читалище. Много ви благодаря, пожелавам ви успех. Наистина се занимавате с нещо изключително важно, свързано с нашата автентичност, с нашата история. Така че желая успех на танцовия ансамбъл, на певческата група и на вас също. Всичко добро. Благодаря ви и на вас. Хубав ден. Ако ми позволите да попитам колегите, които модерират този панел, дали има 1-2 минути, с които да се включа? Да, разбира се, заповядайте, доцент Велев. Само искам да допълня това, което и колегата Милушева спомена, защото все пак мисля, че целта на подобен тип конференция е обучителен характер. Би следвало в продължение на това, което колегата Манова казва, защото така следя и нейните неща, тя е в материалната сфера, но има изключително интерес към нематериалното културно наследство. Една от спецификите и на нематериалното културно наследство, че то не е застинало във времето. Дали ни се иска или не, но то се развива. Така че това, което ние сме наследили от миналото, то продължава и да се развива и в момента придобива нови елементи и с това се обогатява културното ни наследство. Що се отнася и до бистричките баби, в случая в регистъра на ЮНЕСКО е включен точно обряда, свързан с лазаруването. Така нареченото им полифонично пеене с специфичното натрисане, което те правят. За съжаление, поне аз, доколкото знам, това вече много трудно се прави от техните последователи, но пък едно от нещата, което беше и което всъщност беше плюса, когато посочихме тяхната кандидатура в ЮНЕСКО, е, че това са традиции, които се препредават. Тоест в самия регистър не са включени само бистричките баби, а бистричките баби и техните дъщери и внучки. Препредаването през поколенията, и може би това е най-ценното в конкретния случай, че се осъществява този процес на препредаване между отделните поколения, конкретно в нематериалното наследство, защото там, за разлика от другото, така нареченото неживо културно наследство на жаргон, без живия човек няма как да се получат нещата и няма как да се получи наистина това унаследяване и препредаване. А това, че то се променя, това си е факт и ние сме свидетели на всички тези процеси. Именно, да, благодаря, доцент Велев, именно това са живите човешки съкровища. И аз в този дух щях да попитам бабите колко са баби, защото наистина е известно, че именно това е принципа да се унаследява, да има приемственост, да има препредаване и това е смисъл на нематериалното културно наследство. Така че да, доколкото и аз знам и се интересувам, внучките наследяват този характерен обичай. Да, точно така е. Нали, самото вписване беше за живо човешко съкровище, за нещастие. Доста от бабите, които от първата певческа група, с формирането на самата група, които са се нарекли себе си бистришки баби, имам съседка, която в съседната къща живее, тя е на 96 години жената, отдавна не пее с групата. От тези първи баби малко останаха. Днешните
днешната сценична група Бистришките баби са сравнително млади жени, 60 до 70 годишни, но това, което е съхранено при нас, е всъщност ученето да се пее по този начин става в практиката. Предава се чрез пеене, защото самото нотиране на този вид музика е труден, не че не е правено през годините. Има даже издадена книга на една американка Марта Форсайт, преди това професор Меснер, който е работил, нали, с групата на Бистришките баби. Но когато е нотирано това нещо, изпявайки го, звучи по друг начин, но дори да е учено в практика, предаване, нали, от по-възрастното поколение на по-младото, отново има разлика, да, променят се нещата. И самата аз, като слушам записи, знам коя група на бабите пее, от коя година е записа и кой как пее. За съжаление, нашите гласове днес не са така, както са били в миналото на бабите. Пък и може би тук отново заговаряме за автентично, т.е. чувате автентичното, ако така трябва този дух да върви. Знаете ли, много, то става с практика. Репетираме 2 пъти седмично, когато успяваме да се съберем, нали, да пеем. Вече имаме опитността да разбираме кога нещо не звучи както трябва, но въпреки това пак, ако слушате нашата група на по-младите жени и записи на възрастните баби, различно е звученето. Правим уж същото. Така че, така е. Традициите се променят, да съхраним каквото можем. Да, това наистина е един хубав призив, но в духа и на докторант Манова и въпроса, който зададе за автентичното, аз пък винаги съм се питала пак за нематериалното, обаче културно наследство. Малко изместваме нещата, защото имаме посветена такава секция, но все пак доколко автентично е, нали, да наблюдаваме ритуалът местинарство, всъщност в автентичното място, където трябва да го наблюдаваме, доколко така автентично е да го наблюдаваме в един ресторант, примерно, за да привличаме туристи. Винаги съм си задавала този въпрос и духът наистина не е този, който трябва да бъде, но да, има доста такива въпроси. Все пак развиват се нещата, трябва да има приемственост. Професор Добрева, разрешите ли? сте на линия, заповядайте. Бих искала първо да поздравя абсолютно всички докторанти, чието доклади така слушах. Както доклада за Марин Дринов, смятам, че така опита на Калоян да очертае фигурата на Марин Дринов, привеждайки нови аргументи и факти, трябва да бъде насърчен. И аз се надявам, че в следващия си доклад той също така ще обобщи и ще ни представи нови архивни данни, защото аз знам, че той в момента работи в тази посока. Надявам се също и така да представи една анкета, тъй като ние с него разговаряхме в един предишен етап, за знанието на съвременните поколения за Марин Дринов, защото аз имам един такъв опит от знанието върху Паисий Хилендарски, че в един момент, както си въобразяваме, че знаем всъщност кой е Паисий Хилендарски, така оказва се, че не съвсем свързваме името на Паисий Хилендарски, неговата дейност с онова значение, което би трябвало така да сме придобили. Така смятам, че много интересен беше доклада на Антони. Разбира се, ще го посъветвам, чисто приятелски го казвам, Антони така да брои минути преди да излиза в ала. Чуваме ви, професор Добрева? Малко слабо. Да, така да се... Да, 15 минути да брои Антони, защото докладът е изключително важен. Много интересна и темата за военните паметници, за отразяването на различни аспекти в правонормативната ни система. Но това, което така трябва да направи, е да спре със страха. Нали, това е да бъде много по-смел. Сега много е интересна темата на Мила за рекламата. Тук вече и доктор Дебрюне зададе въпроси. Сега, аз бих искал да се включа и в последния доклад на колегата Милушева, която я поздравявам,
защото тя наистина, така етнологията по принцип е една доста в България модерна наука. Ние също правим опити в рамките на катедрата, така да улавяме различни аспекти от етноложкото познание. Сега струва ми се, обаче така като общо бих казала, че сега трябва малко да внимаваме с термините. Не към нея. Сега колегата Манова зададе въпроса за автентичността. Сега автентичност в една фолклорна ситуация е така сложно да бъде гарантирана и да бъде дискутирана. Защото съвсем естествено в 21 век ситуацията е доста по-различна от 19 и дори 20 век. Тъй като може би познавате трудовете на професор Тодор Иванов Живков, който така си разгледа един от основоположниците на етнологията в България, който специално обръща внимание върху променената ситуация след 60-70-те години и предлага нови подходи за нейното изследване. Термин автентичност много приблизително да го прилагаме, когато става въпрос за такъв тип на нематериално наследство. Чувате ли? Да, леко слабо, но ви чуваме. Да, понеже, извинявам се. Така че смятам, че терминът автентичност трябва да бъде приблизителен. Защото когато става въпрос за възпроизвеждане и за социализация, това понятие да употребя на фолклорното наследство, то тогава разбира се, че има и стилизация. Тази стилизация би следвало да бъде близко до така естественото, естетическото присътворяване на песента. Но тя също предполагам, че колегата Манова го човек на изкуството. Винаги, когато имате една стилизация или естетически продукт, той винаги така не е тотално автентичен. Винаги има и една друга гледна точка и тя за това става гледна точка. Принос, така да се каже, към разискваната тема за автентичността. Иначе, наистина, отново искам да поздравя колегата, която разкрива един много интересен аспект в така материалното наследство, в спецификата на носиите. И така и очаквам с безкрайни интереси след следващия и доклад, отново надявам се, на наша конференция. Така че поздравявам колегите, изключително интересни теми, които наистина са дисертабилни и ще очакваме, така създават и надежда за наистина едно много, много, много успешно ново поколение млади учени. Успех още веднъж на всички колеги. Благодаря, професор Добрева, за изказаните препоръки, мнения и съвети към докторантите, за това, че се включихте отново. Ще ви очакваме и при възможност следобедните сесии. Колеги, други въпроси? Тогава към всички по-общо въпрос. До каква степен тези представени доклади, които всъщност чухме сега, част от първата секция, заемат място във вашите бъдещи дисертационни трудове и каква беше причината да се насочите именно към тези теми? Срещнахте ли някакви трудности? Някой, ако реши да се включи? Колегата Кристева, виждам, че е на линия. Да, много интересна тема. Всъщност темата на моят дисертационен труд е свързана с пропагандата в периода от освобождението до 1944 година. В тази хронологическа рамка в България се развиват модерните медии и съответно в дисертацията си разглеждам както киното, фотографията, периодичния печат,
радиото и всъщност рекламата е една съществена част от втора глава на моя дисертационен труд. Съответно, това, което чухте днес като представено от моя страна, е една малка част от втора глава на моя дисертационен труд. Не срещнах някакви затруднения, тъй като една основна част от периодичните издания, отпечатвани в България в началото на 20-те години, са дигитализирани и предвид така усложнената обстановка в страната, можех и от вкъщи да свърша полезна работа и това, което споделих като мои проучвания и наблюдения, да бъде и онагледено под формата на презентация. Благодаря за отговора. Ето още веднъж ще се подчертава предимството на метода дигитализация, който ни помага така да изследваме от вкъщи нашите предпочитания и разработки, за да можем да ги реализираме после в един стойностен труд. Благодаря на докторант Кръстева. Има ли някои други въпроси? Тъй като и дискусията върви към своя финал като време, ако няма други въпроси, можем да финализираме. Да благодаря още веднъж на всички участници за това, че взехте участие в нашия форум, в тази първа секция, с която стартирахме докторантските четения. И по програма от 11:30 следва време за почивка, половин час до 12 часа.